Днеска ще направя втори клип в YouTube, как да си намажете филийка с пастет, обаче не с нож, а с лъжица. Затова, който не знае как да си намаже филийка с пастет, с лъжица, ще му покажа как се маже с лъжица. Така, ето го пастета и сега с лъжицата правите така. Като направите така, мажете на самата филийка. Ето, цак, малко си помагате с ръка, но нищо. И размазвате с самата лъжица. Ето, цак, цак. Виждате? Лесно е, стига само да свикнете. Ето вече пастет има малко на самата филийка. Сега продължаваме да мажеме. Цак. И като се държи малко пастет на самата лъжица, така отвътре, малко с един окръст си помагате, за да махнете оттам. И съответно друго размажете тази част на филийката. Сега, още малко остава и филийка с пастет е готова. Так. Малко е така сега с един пръст помагате, защото пак се задържа пастет. Готово! Филийката с пастет е готова. Сега ще ви я покажа цялата. Така. Хоп! Ето, филийката с пастет е намазана. Сега ще пробваме дали е вкусно. Пресен, вкусен пастет. Който иска същия пастет да си го купи, пастета се казва пастет апетит. Купете си го от Била, много е вкусен, няма да съжалявате. И за тези, които не знаят как да си намажат филийка с пастет с лъжица, изгледайте ми клипа и по този начин ме подкрепете. От мен е толкова. Лек и спокоен ден на абсолютно всички. Живи и здрави бъдете!